Daže imaš i nido. Ulevi u ženov da ide, že to čovjek šećenje na mraz. Ove. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ko je Đurđano? Veožano, ve vrat, ne Đurđano. Ništo. Jako še jedna pošta. Штаре. Абе Телен имаше Anvil Discard. Брат, конечно, няма в това. В флотова кана. Горните експаншни май го имаш, ама тук го няма. Сега, фрътът Anvil нема ли? Чиф, мога смениме бака ти за някакъв DPS, нека за DPS малко RP да натрупаме. И пръстените мога ги смениш. Само, да, мога ги смеш и дата пръстен за DPS и виж сега как ще си. Искаш да бие DPS повече от колко танки? Но то няма смисъл танки, той не ти скаш и от боката до от АДВ и реално погледнато той не взима никакъв демидж. За 10 секунди. Защо не е коректен трети? А? Да, аз мога да ги соли станквам АДВ-та. Не бе, не можеш, ти ще само гледам. Смени нека, ако искаш на пенумбра, нали имаш пенумбра и да пробваме така после. Имаш 540 дефенс, нали? Даже то не ти трябва 540 дефенс, нали? Над... Даже ти сотни нещо, достатъчно май. Здрасти. Дайте да пробвам после, да няма значение, че сме късно малко трябва да дойме. Охо, държа много. Добре, запази си това, след по-шо го да оправиме. А, ето ти по-ще. Ето, че забравям. Еви, това не работи. Пувам се, 3, 2, 1... Чай, чай да пи, да ям риба, чай да ям. И аз съм на риба. Е, аз не съм яла. Ба, гладни нарис ли до тебе? На Аванта, нали знаеш? На Аванта не е хубаво. Най-сладко, бе. Без состо. Пове, да ли намериш шоколад на спирката? Пулинген, 3, 2, здравейте, Vindication. 1, пун. А, пуна ли, но... Кой говорите, е като бот? За малко ми заприлича на пламен. Пламен е среден. Да не се виждам. Днес ще разбираме първия глас от Ръса. А именно, Балтар из Балтар из Вига! О, много съм далече, не ми е френч. Това е. Чуй, кръв. Това съм от група, в която не съм сигнал да бъда. Телен, това ме бутна настрани. I believe I can die. Let me sacrifice. Започвам. Ще почна се върти. И ще ме завърти. Ей, гледай, гледай, последната секунда почна да се върти. И пей, на, срещката. Защо този аддон слага постоянно... Радара? А защо? Радара може да ни включиш? Не, слага постоянно иконки на хората в чата. Това го прави, защото да се дръпнат един друг, защото иначе редусат хилинга. Ма, спами го, когато дамата с Кейти сме... Тя като има асист, аз като съм лидер... Да, защото явно си ги изтривате и... Ма не, не, не е проблема това, аз го имам махнат в DBM и обаче пак продължава да го спам. Може да го нямаме от там да идва, не знам. За Ирис не съм си гледала DBM. Как накарахте Вължанов да дойде, бе? Трудно. Не знам даже какво е това. По-точно въпросът е защо. Вижте, Вължано. Мидиш си пререживените на екрана деня.
Младше не е. Ако по-начако са утринта. Не, не, прекалено сте енергични, млад да факт момчета. Ко? Аз вече съм пиян. Като става въпрос за Чорджано винаги. Вие знаете ли, че има изпълнител, който по-не мога пее от Чорджано? Аз стигам. Песента се казва Куче яде куче. Да, чуете. Смисъл, трябва да стихнете на минути 50. Този някой да го мютне, моля ви се. И стихнете на лампа, чуете. Ко пълнахме, бе? Кое е това? Куче яде кучето и на тръжката угара. Да, на същия. На кой? На Стругар. Стругаре, бе. Кроваря, бе. Имам пекон. Я не пи да пусне разкова това. Не. Мешка искам да те удари. Умре феката. Не, моля те, не. Не умираме ли всички в реката? Също ако умра, заради тях ми дължиш 10 год на всяко мен. Що заради мен, какво направиш? Вчера се опитах три пъти да си направя уик аура да ми седи по-шана и три пъти ми крашна играта след един бос. На ползване на тази уик аура. Махна ли си уик аурата на дефайлите? Да. Запазих се. Аз се запазих. Вчера ми се предложи един на дона, ме се отказах. Като таунт не изписвам на всеки на лично си таунт. Това че не съм и също вместо да таунт на такъв таунт на два пъти същата мупка, бе, брат. На всеки си стиса, че там паш. Какво пяте, какво? А? Не, голема карота. А, коронка. Мед. Мене не се е бай, това не е хубаво. Мед. Аз го изкарах, ама мога пак да ме потори. Беше много гадно. Ресто кажи си ял мед. Не, ама ме караха да ходя на работа. Как ще те кара да ходиш на работа, докато си скуби, бе, брат? Те не могат да се задържат тогава май. Казаха ми или тести, или тако. Няма да дам. Бати, скрънта ти кава на се, брат, ти си уникат. Той искав ласка да си купи ти върху. Не, истина, брат, ти си гади чичията. Мислиш си, че аз съм чичия, брат. Ударя боса с сноубол, ще го пълна. Звъннах на Вича и тя ми каза и да е COVID, вика то до 3 дена мога да заразиш някой, вика после мога си ходиш къде си искаш. Аха! Даже имам вайбър чатовете с нея. Сега ми и чета ръцета. Айде, съдим. Айде, тя ще няма поправим. 3, 2, ела, сложите шамана, така сложиш. 3, 2, о, боже. Аз съм група 2. Аз съм група 2. Оле, я служите ли си група 1, бе? И чифа. Не, бе, служете ги през хвърите. И там може. Прецаквате крал така. Абе, поставя 100 типи от така, е гледам слизва, пък не се обажа някак. Кой, бе? Ето, много рядко слизва вече. Абе, крал ти нали разбра, че то лайер е... От ГЕРБ се е кандидатирал за депутат. Разбра, той каза. Брат, то, че не мога да му пиша с подснимката. Да. Голда ли? Една, краде. Не, краде. Продажник. После ще... Те нали си такъв конкурс ги избират? Брат, не знам с какво са ги избирали, ама не е добре. Ей, това показава, че мога крадне. Тук Гида, Голда на Гида му е бил само теста.
Катя с мужа говорила ли се? Беше малко, но не съм говорила с него, ама... Мърчанта каза, че... Да му пиша. Мърчанта каза, че идва и след това на Палис. Палис повека? Не знам, но ми отговори още. Пише ми Playing League of Legends, така че. Яко. Ело, дай, мен така ми пише. Добре. Това нямам само едно. Абе, Мърчанта да ви каза, че дойде днеска. Мисля, че сме 9.30. Ето... Е, 15, вика. Шут, така като сме тръгнали. Ело, бе. Чувс. Колко е експертай си имаш и хит в момента? Будвено, бред, имаш ли по някаква случайност? Добре, падна ли го вземи следващия път? А, но никой не му трябва вече. Да не се трябва. Добре. То, директно 20 хит джем, не е хубаво саш на танк, чисти джемове, освен на пне дефенс и се налага. А, китен ще са на ро. Нищо, нищо. What the fuck, бе? Какво? Кажете. Ми така е добре мисля според мен. Сигур така за сега. Ако имаш пенумбра, можеш да пълш пенумбра, може вместо това нека, ама... Колко бок имаш? А, колко... Е, служи пенумбра вместо него си готов. Е, как бе пенумбра? Да, да, да му направя билда. А. Си готов, няма какво прави повече. Даже ако имаш нидо, ще е по-обре от банера, ама... Не, то не аз си съм, но експертай ще се прекараш. По-обре... Не знам ли да. То заради крита говорих за... Това. Имаш... Ако имаш пенумбра, те ти зависи от банката, ако ти е там. Губа 2000 кръв и 2000 армор. Да се капна на експертай. Даже и мост също, може би... Не, е 300 от идиоста и така. А, бе, мост съм нидъл, чакай. Аз съм забрал към. Ако имаш нидъл вместо банера, май ще е по-обре, знам ли. Зато банер, ти как нямаш ни по-арпа. Ама не, всъщност, стой си банер, стой си банер. Последно? Стой банера. Ти сигурно си 300 арпа в момента. Или колко? Ми, чакам. 60... Това ще правите микс гера, ле? 507, 36, 23. О, сигур са. Ама за кой е тоя микс гер? Да не е с фул танк, айта ми, докато танква, защото мобката може... не са 83 левел. Пушката му смениш, ако искаш. Дефенс кап. На това да ти е DPS бол или там, който ползваш, не знам. Точно ми, имаш ли експертес кап такъв? Аз това експертес кап го имам от 6 месеца на съм. Идеално. Да, той си брат тук гер специално за Халян Феройка. Да, той реста вече с 56 експертес. Супер много добре. Там е направено за гер експертес 7,75 хит с храна. Супер си. Значи трябва да... Сложих нидала. Виж, ми как искаш. Половин процент по-малко.
Няма значение, арпата, колко крит имаш? Сега имаш доста крит сега. 27%. Толкова крит това, мето си в обръфнат. Сега, като сложа банъра на Нидала, ето малко да. Ми 38,8, Нидала съм 32,8. Значи 6% ми качва Нидала. Кое телем? Чакай, кое ви кажеш да чуткам? Най-ме по-бре Нидала, ако питаш мене. И ара пъти ще свине към 1200 и ще е голям DPS тус. Ехе, той има много. Има ако прокне. Ех, той ще прокне, не би... Да, не, той ще прокне в най-лошия момент. Единствен начин да ги танеш, ако и сега при пула махнеш тринките, ти ги сложиш 5 секунди при пула. И така ще прокнат на първия метеор. Виж, Телен, виж какво снимка ти пратих. А, точно, може ли да пишеш на Алекс в Фейсбук, ако обичаш? Също пише. Кефи ме, как Телен стримва на League of Legends, така пише. Нали, сам съм дигата, че го видим коя минута в играта. Ето сега почнава, той е 2-15 минута. Няма минута, 2-15 е. Елен, виж какво си мкъртеш. Ще идва или няма да идва да каже нещо? Казал е, че идва да викат само. Ама какво значи казал е? На кой го е казал това? В Discord беше ли това? Еми да, ама... Вчера говорихме, че Мерчанта ще е на време. Имам... И ще почваме сръсна. Не. Ако се влигате точно направо там опиша ли, не знам се. Се ще разориги там пиша. 24 човека, ако чакаме. Това е нещо стана. Тази седмица ще направим нещо друго на РС 25 Херок. Ще се разделим на две групи от двете страни на боса. Идеята е да може да пушим повече DPS, за да бутнем фаза. Когато мисиора от едната страна, тези от другата страна няма да се спират с DPS-а на боса. И също така, на първи метеор ще си фокусваме адовете, на втория обаче ще фокусваме боса, за да го пушнем в фаза и няма да игнорираме точно адовете, ще ги кливаме колкото можем, но главната ни цел е да бутнем фазата преди да падна от третия метеор, затова ще се фокусираме яко на боса. И така, влизаме в фаза. Значи или обище давате Hand of Freedom. Когато давате Hand of Freedom, не го давайте прекалено рано. Следите човек горе-долу да излезе от рейда, да е вече в рейндж на диспел, тогава му дайте Hand of Freedom. Първи за Hand of Freedom ще е Лил, втори за Налари. Моля ви, следите си просто кой дава Hand of Freedom. Тук цяло е нужно да следите само за първите двама, нали, защото после го давате на кулдаун, когато ви зареди Hand of Freedom, ще дадете отново нов. Така горе-долу работи и дебъфа. И гледаме просто за винаги да сме се позиционирали на десния крак от заре. Задният десен крак, за да може да не парираме боса. Парираме боса, може да убием танка ваншот. Трябва много да внимаваме спаритата. Без армия в дадет. В Shadow не съм сигурен. Петовете удръкли в гърба боса постоянно. Там трябва постоянно. Питай го ако искаш. Може ли да маркирате танковете? Да, маркирам ги. След 10 минути ще дойде. Лада файл е. Значи търсим друг хилър, защото без това ще чуваме оф. Всеки път. Дайте ще направим това. Хилърите ще са двама файл, колкото да видим колко ще бутнем, поне да видим дали ще бутнем втора фаза. Мисля, че така в началото ще издържим, докато изчакаме това да свърши шибаната игра. Алекс, как минало новия гюд, стана много раздразнителен. Вашето тарикат. Мерчан, дай Soulstone. Дай Soulstone на рест. Какъв нов хил? Правим опит така ли? Дай ще направим опит така. Нали отиде с приста си в ATM? Идеята е да бутнем трета фаза. Като цяло за трета фаза палеца ни трябва, тъй като е Shadow, в хилва в Fire. Хилърите в Shadow ще са Report, Crow и Tsuki. Като Crow ще наблягаш само на Телен и ще гледаш да не те удрат катери.
Не причина, защото не са в Дискорд. Да, той тук и знае горе това, какво да прави. Той ще му набляга на танка също. А, репорт си наблягаш на рейда, гледаш всеки да е с разживенеща, за да може да не вземе демидж като цяло. Да агитираме демидж, защото бие по 4к на тик. А имприме Турендей да е собствен, само един собствен. Дайте да се разделим втора група, да отиде от другата страна на боса, заедно с четвърта, например. Отидете, просто отидете от другата страна на боса. По кръгче, ли се плувайте? А, да, не представя. Да, Гост... Под корема! Гост и Белжа ще са в фаер, Гост ще държиш танка. Идеята ни е да бъдем поне до 50%, докато палец дойде. Мисля, че тогава няма да не е кой знае колко нужен. Той после как ще се намъкне вътре? Няма да се намъкне, го бутаме сега без него и... Момчета, втора и четвърта е лачето. Да, да, още някакво четвърта. Време на файта как ще намъкне? Бас, Мерчант, отидете от другата страна. Дайте само да се бутнем първо и тогава. Да, дайте. Работа е просто едната група няма да се мести като даде метеор. И да, ще DPS-ва. Това е цаката на тази схема, за да не се губи DPS наистина. И гледайте да максимизирате DPS-а, ставаме предвид, че когато падне метеора и когато се появи големия ад, шакайте ресто да направим малко агро, продължавайте с DPS-а по боса, вече когато ресто видите, че големия ад е не при него, може да почнете да правите DPS. Също се отнася за малките адове, бийте си DPS, докато чиф не вземе агро на малките адове. И тогава почвайте да ги кливате. Аз да ходя и от друга страна и аз, защото да помагам с начин фадо. Добре, Shadow Priest-овете. Един Shadow Priest този път ще е в Shadow. И Хатон, ти си в Shadow, заедно с група 1. Като цял петимата сте в Shadow и трите хилъра. Като цял ще пазиш ти от катерите и това е. Ресо, защо бира втора? А кой се пече на DPS? Синдор. Трябва ни 5 DPS, но не знам кое да сложи, често казвам. Мерчант Селфен. Трябва да постоянно да го държат под Salvation там долу и постоянно да чисти агро. Това го има. Скоро в коя група искаш да си премести мерчанта, да видим на хиларите, като сега да ми е по-лесно на хилът. Да го оставя ли в четвърта група? Не му бъркаме. Добре. Той на хилва. Добре, ме да. Като цял пак са от катерите, но това не е DPS рейд, тук гледате просто да не умираме. Трябва да не умираме, никой знае колко сложно. Синдор, ти в Fire, гледай винаги да пускаш Mind Shear на малките адове, когато излезеш самичък. Окей. Okay. Синдор е човек, за бъв да е фул. Да, между другото мерчанта ни от него чува. Така че нищо от това, което каза за него, той не го чува. Ще му напишем. Ще мога да... Microsoft, че взимат порти и тичко са си пак. Евала. Леле, това верно е много лош, са си пак Дискорд. Ами те още не са го взели, да, ма бъдат преговори. 10 милиарда. Да. Но търсят. Свите фласки трябва и да припотнем. Задължително, за да може да бутнем фаза. Тата да не забравиш да ме бъфнеш. Овен. Не ме търпаме, нага. Чакайте с цяло експертес храната. А да, прочим долу да внимайте сайверто, защото реално погледнато дори не съм хиткапнат и... Ако филм. Храна е мъжно. Не мога да ям храна за хит. Що? Защото ми трябва експертес храна. Де факто не си въобще капнат. Ми експертес капнат съм, но хит капнат съм 6%. Дайте призвъв на мерчанта. Колко ще успея да там? Дайте да ни изтървете рез от началото. Препотваме задължително. Не мога му дам тото. Аз ще проблема, че е кулдауни.
Добре, 81%. Те деца са втори и четвърта група. Не, не, втори и четвърта. Мърдете, мърдете. Гледайте къде е думе, те върваме. Изпълнете може, изпълнете може. Дайте МД. Дайте МД. Патърите. Ако мога взема. Реприк. Кое? Това вече ли взема? Той беше по-зле, отколкото да сме от една страна мен. Що да е по-зле? Ами, защото аз почти се мисля, че е, те няма да стигне минал 80% от тази. Няма как да е по-зле. Направите си макро за ресто, няма за MG и винаги гледайте да пускате MG. Трябва да сте първи на самия голямат. Ма то означава е нужно само хънтерите да го бият. Да, да, само хънтерите, не го запуквайте големия веднага. Чакайте 5-6 секунди, за да може да вземе агро. Иначе няма как. Той има на таунтове, той е. Оле! Сега пък как пак трябва да го гони. А, бро, бе. А, не бе, аз не съм ял, не съм бъфнат. Взимам го от Дидо. Обаче, ако нямам хилър, ще умра всеки момент. Ела, ела тук, оле, оле. Може да оставя да си бягам с ним. Качи, Дидо, събери го с мотора, качи го с мотора. Да, да. Е, сам. Ама, не кара само рейнджовете. Вежно, в Арли ще седи или? Да, да, пайде. Кога си там да имате рейндж. Това е това диско попа, нямаш ли един по-един? Има уриер. Трябва да вогна. Има по-един. Много ме е познат от ние да. Айде бе, Крис, питаме дали през цялото време да седи фари и да слезе надолу за малко. Да, може да влезе като цяло за малко, да, не е проблем. Само че гост, значи ресто, когато ми пако излезе във фаза, трябва да си пъснеш голям кулдаун, най-вероятно. Добре, ще си запаза този най-големия, който ми дига кръвта. Ще гъм да не го цъкам. Във фаер не достайте аз да диспелвам или като цял, който кастър може да диспелне да диспелва. Дайте дори това в разделеца по същия начин. А! Какво? Страна! Кое бе? Чу! Ало? Да? Давай, давай, чувам. Добре. Да. Той падеш, едва ли, защото... Писал съм батър път. Спорта ми отговоря. Али на Тошко отговоря. За да е като не свърши играта. Елен, спри му интернет, да му спре играта и по-смутко си. Пускам GBM Pro. Да, че има другата страна, няма вторич. А, бе аз в Shadow съм, нали? Да, ти си в Shadow с група 1. Трябва да дадат постоянно съвещен, в началото като влезеш в шалдо, просто не би устоителен да си вземе за малко. Няма тоя ще. Няма си вземе малко. 4, 5, 4, 3, 2, 1, go. Аз съм самия Алекс партец храната, так. Занимах се с Алекс. А, сядох. Еми то... Маджоран? Найс. Бенч. Знаете от другата страна. Кънтерите им си на големият. Продължайте си пиеса по после. Изчакайте малко. Може го бият.
Сменете на големия ад, всички сменете на големия ад. А само по боса бия, нали? Да, пипи, значи дай се беше на мърчан. Кой пуска фиер, бе? Добре, фокусваме демеджа си върху боса, игнорирате азовите, пушваме фаза. Дайте и тот и големия, до този момент. На колко процент е фазата? 35, работим 5%, дайте. Има два малки в мене, Чиф. Чиф, вземи малките, вземете малките, крепнете малките. Деги, деги, деги. Ама, много, нека си близо до тях той. Пушвайте, пушвайте боса, пушвайте боса, 10 секунди. Ще феза. What? Бъгнат ме долу на загор. А, окей. Добре. Добре, пуснахме фаза, без метеор. Това не роз. Да, имаме DPS-а. Мале, хора, това нещо го тествах, прави мега много демидж на адовете. Наистина всеки, които е си... Значи, вземете си поне Saronite Bomb 50k ударих човек с Saronite Bomb. Аз много повече, не знам това прави. И си ударя 50k с Google Thermal Super Charge. Не, той го няма, Тоше. Той... Аз го нямам. Не, аз казвам, ти кате колко си набила. Да. А той е набил... Мерчант, да си и адоните при... Теле. Който е с... Да, бе, ама ти като аднеш всеки като го ползва 10 човека, като... Именно, това са 50 са целите адове. За хора, си си това директно пускаме го и изчезват. Дръпнете се рейнджовете, дръпнете се рейнджовете. Верно, че това пият по 20 хит. Да, стойте да го пият, а добре. Отпарай го, сега трупа магро. Имаме демидж за бутен фазата. Може би ако свикнем и малко повече, може да бъдем малко по-рано. Но падне ли втория метеор, преди да сме пуснали фаза, Все пак да кажа, като Крис каже игнор адовете, нека един хунтър поне дава тот и да бие този големия адове в момента. Да, търсите се задължително да дават тот. Началото това бе винаги, когато се спални големия ад, давате MG, сори, а Shadow Priest бие Mindshare по малките адове, за да може да дойдат към нас. И винаги гледаме да имаме по един Starfall готов за малките адове. И роговете си дават тот, след това вече може да правите каквото искате, фокусираме бос. Дайте си първи надове, това бих. О, я ще добре. Дайте по репъв, който се е репъвнал, можеш да отива от другата страна. Абе, кои ходят от другата страна? 24-та група. Да, отиди си от другата страна. Майт, някакво можем да... Майт. Да, я снимам майт. Thank you. Тук цяло е хубаво се разделите едните на първите, да. Другите на вторите. Ако такова фат ти го ползвай на вторите. Има минута и половина, ако да дам още, така че на някой му е заредило. Дайте Summoning Stone преди да отидете. Еми, той е прематурката. Още не си го казва и вече е тръгнал към вас. По-добрия варлок. По-добрия варлок, не си. Да. Дейте, ще си ме поразвам. Чиф, с квитринките се. Йо, не, Крис, те, те. Не, аз ли са да стакси? Крис, говорихме с него, че тя дефенс карта тук и ще прави много демидж, стандарт клап и шоквейв. Е, набил, че така плюс DPS. Добре, добре. Виждате ли пролетните дравчета, като нахичат Мартин? Обаче... Е, така 400 DPS-а направя, бе. Обаче ти трябва... Аз правя 4 и 5 без... Какво? Да, бе, аз стойте малко, бе. Да. Направя да влеза с мейджа да там. Ще пиша. А, Imprimatur, дай се остал на ресто. Тук съм. В Shadow диспелвай, репорт диспелвай в Shadow. И давай нервейт на кровара. Аз ще пусна и нервейта преди да изказва във фаза на цик. Абе, колко е пул рейнджа на тоя боза, знам дали можеш да остава при тази по-напред. Можеш баш вътре в хръкчето да си го встреш.
А, що остана на кое да? Чакай да излезна, той нека си го става. Как умре един е лайп, така че няма смисъл да таш на никога. Окей. Чай хора са премеси. Дай си на тебе, мърчам. Е, мука. Ама тук е мазо, ще ги пъна. Ей. Препотваме задължително. Абе, в момента сме шипшо. Да, шипшо се играе. О, добре. Трайхард. Не знам, що е. На задния крак, хора. Пере, няма фаска. Има да се изпия, като стигнем до фаза, няма си харча. Фаса, за? Вече дърсвам. Вече, вече. Може. Но, но от другата сайт купи. Кой фаз? Айде ти дева. Добре, пуснете големия яд сега. Има един малък в мене, тебе. Зараз да се позихам. Чупа, дойдена. Аз съм мирял. Значи, дай совеща на мърчант. Пак не ми... Абе, някой трябва да ми казва Агрос. Не работи, но... 96% и на Ивори дайте Salvation. А, то друга не беше сега на Ивори. Дай Salvation на Ивори. Движение от другата страна всички. Папи, ресни фас. Изпълнете го. Бийте по боса, пошваме фаза. Болта с боса. 15 секунди за фаза. Добре, рейнджовете, обърнете на големия ад с малко. Не, пушвайте боса, няма да не стигне времето, сори. Не. За 2 минути там се спех на начинащите. Взей го. Вайпайте. Трети метър. Лайпаме? Да, лайпаме. Хуе. Мадияй. Е, дам собствено някой фьор. Репорт. Не бе, не го харчи бе. За кукато летиме 10 секунди. Той така ме, че е useless. Собствено. Мерчан, къде ти агрото викаш? Аз съм обижам агрото, не знам... На мен ми се показва, аз съм с експарал и конката на таргата. О, то спокойно на дом. Беса ми забива. Мистрия с първата. Дизлема показва агрото, ле. Не съм го настроен и показва агрото. Няма да не показва. О, чай. О, някой по на халенка. Чай, по на дрейка само. Чай. Нямаш ли омен на дома, бе, мърчам? Нямам го, е, той е за свато фаш. Нямаш омен? Нямам омен. Е, това обяснява много неща, да знаеш. Опа, бих скрипа, сори, скрип. Какво има омена? Всеки път дед си казва от вас, еди колко си процента от играта, процентите ли се гледа обезрод? Отгоре една таргета, дето е. Това ли гледаш? Ева, една таргета. Една таргета отгоре, дед си взлизат проценти. Това ли гледаш? Какви? Това са процента на кръвта, бе, Качо. Не, бе, Оля, ти дори не знаеш за това. За кое, бе? Гледам, той ми е в грото, дай. Начни, skip interface. Дисплей и имаш дисплей Agro Warning в дясната страна под Show Clock и натисни Always. То ми е на Always. Аз не знам вие за какво ми общите, какви проценти над бос, над... Добре. Аз съм с експерал, на мен всичко ми е по-разно. Добре. Оле, туши, оле, няма. Мъква е просто. Каше, какво има лъпто на 10% отгоре над бос, Agro? Страшно. Омен, поради омена ме слуша най-добре, това е супер малко. Няма как да видиш кой е следващия по агро, примерно, от това. Е, за какво ме на мен, като съм ларок? Защото не трябва да се хориш по агро на повечето босове. Ти, да, трябва да знаеш кога си чистиш агрото. То ми го показа, просто аз това, че просто по някой път заглеждам
лелки и се разсейваш. Стигата, какво стига, вие повинете тата. Ай, Мърчен, по какво ти е класната, бе? А, по испанс. Давайте, хора, дайте втората страна, дайте да не купим време. Купим време да купим приказки, дайте да се сръпча малко към това бос, да прогресираме много тази работа. Дайте как я бъфа. Мерси. Пускам ти бием по. Пак не ми се показваш, имам това го. Значи дай се обрешна на смерчан. Нямам рейндж. Да го изчистя ли? Имам я го. Не още. Движение, движение на метеора, движение. 1.3 съм. Да, сега го виждам, добре. Чифе, а по-напред е. Добре, може да бъде добре. Колко сте големия? Колко сте големия? Лю, дай се обещам на смърчен. Колко сте голям от големият? Дай ти на мен, не се вземем при темата. Да, да, да. Ти ще знах толкова големи, но са близо до тоя. Добре, трябва по-надали ще ги държим. Ви трябва да видите. Колко сте бота? Чиф. Метеор, метеор. Да, метеор от друга страна. И сте полиции, колко паща полицията? При мен е конят ма, брат. Давайте боса, давайте боса. И бил полицията, да, един толкова. Фокс бос онли. Де по-назад е чифа сен, че пък. Е, страх ме е да го бусам, бе. Не, не сме го... Адовете, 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 бързо. Двама човека умреха. Те да бяха само двама, не, те станаха всичките ада е много големи. Станаха големи, защото на аресто ада избяга от него и дойде пред нашия, пред нашите адове. Що така правиш за ареста? It's humongous. Аз не мога да правя на двата супер ада. Имаш грифов мал... Имаш и грифов мал? Е, няма така, ще дъпам малките адове като се спалнат. Не, няма да свайпваш. Правиш следното. Ей, сменяш таргета, сменяш таргета, пускаш му Verifier, хънтерите ти дават MD и продължаваш да биеш само по инферното. Изобщо игнорираш. Е, дама, така ми взимате, така ми взимате боса пък. Еми, ще му даваме се. Мерчанта, просто... Реста. Мерчанта, ресни си компа или нещо, да е агрото и спри да правиш нещо. Е, дама, какво начин нямах... Малки там, да... Брат, ще го таунтнем и малки тазва, не ги мисли. Добре ми е тогава, а лой демич от началото. Ама нямам преша лой демич, ти имаш глифов мал, ти удърш един таргет допълнителен. Ама шудра може да удари малки тазва. Ето малко, шефе таунтне. Факен хел. Може да ползвам лой магиите и го държа, в смисъл, не ми е проблем, ако ползвам лой магиите. Ама не трябва да го държиш. Вече ме не знам за кой има фита, ама тук аз агро не съм взимал. Не бях дори близо с не си ти дерта. Вземете всички бъфове и дайте да направим ново. Имаме си добре, не, защото пак нещо си над синът. Па само ти ли са син? А не... I'm blue, да, буди и бубу, да. Не си ли какво ще направим? Пазите си старна из бомбите за вторите адове всички. Ще изчистим адовете по най-бързия начин и ще фокусираме боса. Ще пушнем фаза, ще останем само големия ад за накрая. Не е проблем да влезем в шаро 3-4 секунди след това, така че... Какво ще там правим? Пуснете си старо най-бомбите на вторите адове, малките. Убиваме малките адове и продължаваме да фокусваме боса. Дайте мейджа бъв. Oh, he did.
Аз нямам, а окей. Абе, това, където се разделят едните на едната страна, другите на другата, откъв. За какво правим? За да защитите едната група. За да може едната група като метеора от другата страна да стоите да си пият, да се движат. Окей. 1-2% че екстра ти е. Добре, общо взето за ретарда. Ако не можеш да взето, казвам също. Да уточнявам тебе, Алекс, спокойно. Не, аз не за това. Това ми уточня. Гост, записал ли? А, не, всъщност. Паста, кой ли си? А, каза, написала Бараба. Съм дал от след място даже. Без армия, бе, изложи. Да, магайте от армия, скъпи изобщо. Движение. Оле. Дръпнете се. Дявол да джи умра. Колко свете големи аз. Добавете големи аз, бите малките. Добре, дайте боса. Боса. Пийте малки тядове. Не, добре, Движение. Добре, спок с боса сам. Можете им си умра. Добре, имаме 10 секунди да бутим босса. Как пак, даде големия тук? Колко си голям от това? Моджо Мазиагро. Кажете на Моджо да не го бие, той през цялото време ще е голям. Добре, прият, как не му губиш Агора, на втория губиш? Ма не знам, аз ще използвам тази магия. Как се казва, Берсека, за да направим всичките магии, та мала ми масова. Кога го ползваш, след като се махнат малки тадове от мене. Обаче може просто си го бие, никой от хънтерите не го бие, не ми дава МД на мен. И на двата големи ада си дадах МД, втория просто някой не го игнорира. Да, може да някой си пак. Пак си правете МД-тата на всеки голям, на всеки метеор си правете МД-тата. И ако искате да разберете помежду си, някой да дава дабл МД, смисъл първия да даде дабл МД на първия метеор, втория дабл МД на втория и така. Аз използвам readiness, refreshing на кулдауните в старта. Не е идейно да го пазя. Не мога да дам дабл МД. Колко минути има readiness с кулдаун? 3 минути. Абе, някой мога ли ми продаде храна за експертайз? Ме, не използвайте кулдани с началото, пазете ги за адове. Някой храничка за експертайз има да ми продаде или да ходят от Оргрима. Аз искам да бъдам спит, ако някой има, ще купя. Колко експертайз си интересно? Без храна ли? Да. 54.
Бае. И отивам до такова. Нямаш някой ел да се пръч? Имам чак. Къде си един мейлбокс? Ревувам бързо я. Добре, ще жил къща, се си кача директно. Я чакай, си идем гото. Колко върви една страна за експертайс от Гютбанката? О, не знам дали има. Има. Аз ще ти дам, че имам няколко. И той аз имам един, ама има другите репти, ще ти дам. Къде беше той? 2 секунди. Аз ще ти дам храна за хитчев. Абе, кой е по-един, който бъвка с Бог да ми даде едно богче на пета? А така, кой е експертайс от Гютбанката? Ако ми го линкнеш, ще... Добре. Първо продаде соста на арест, като влезе. Ама аз не мога да тегля от тука. Значи тук съм. Значи тегна, аз не съм секунда. А, окей. Ей, мана тега. Тесто, което си трябва да каза? Експертът с храна, ли? What? Не, ще се нещо от това, от Кюнхаус. Не, бе. Абе, къде има почта, бе? Ей, чизбургер, нещо. Абе, да ползваме аурамашката ли на фара при всеки метеор, като почне да иде към нас огъня, че... Thank you. Доста хора ги изгаря, като гледам. Като цяло да, ще е добре. Що му да джиите, не значи трябва да се мърда с огъня, значи не се трябва. Те, не мърда. Гилдията експертът е храната. Брат, сега ще ти дам, имам в мене. Просто си вземи, че казах, после ще ти кажа... Не мога да тегля, нямам права. Дай линкня от това. От гилчарката. Ти я линкна? Да. Не знам името. Няма, брат, аз купих последните 20. Не мисля, че има. Някой ли каза, има бе. Просто преза арестува. Не е значение толкова, ти експертът е. Няма да пържаш. Чакай, пращам си, пращам си. Цвет си почта. Мерси. Къде е почтата? Къде пред тебе? Пускам ти бием пол. Ресто, виж дали имаш всички пъпи? Няма габом, габом, дрис, штрис, всичко. От другата страна няма много хора. Там ти бил с ареста, нищо не се вижда. Саграто. Там сме, там нещо. Моя бият е големия. Бранете на големия. Станете пап, бранете на големия, убивайте големия. На тоя порта там има...
Добре, фокусвайте боса от сега нататъка. Само Хантър някой ми да дава MD на големия на кулдаун. Дайте на големия на рест. Дайте му MD. Фокусвайте боса. Това се ръпя да е рест. Лайпайте хора, поста. MG. Има MD-та, защо... Не, не, лайпай, давай, давай, давай. Не, не, умря един, чифа умря. Да се стрим ги държат тия. Много рано като лайп. Но не трябва да случва такива неща. Ма да, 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 като цяло... То Living Inferno не трябва никой да го бие в началото. И просто нещо да се го вземе и да се натрупа агро, да ни го фокусвате изобщо. Бием боса, пушваме фаза. Ама, мен се спори, че няма... Да, късняха на 2 секунди, ама... Казахме на Моджо. Абе, ще ми казвате ли първите 20 секунди, дали я трупам много агро, защото ми бъгва дона за агро, той и след това ми го показва. Има ли, нямаш дон за агро, че проблеми? Че, спаси ме пари, ако можеме. Аз си имам. Мъртвен платон, Халил не е някакъв бъгъв, но никой не показва. Като таунтнеш боса в началото, е таунтвам го, просто никой да покаже. Так го таунтне. А, мишо ме бъгъв, значи от това. А другите мобки ги виждам, например това са Living Inferno, като го забих при малко го виждах, ама сега като бях халил на него. Не знам, че бях така е направил, не знам. Освен да го мах таунтвам. Не. Не, просто го таунтвам ще надъплу и след малко пак го таунтвам ще... Два пъти го таунтвам на кулдаун, като ми заради пак го таунтвам, пак не се явява. И след малко се покаже. Е, да видиш, ще минава таунтвам, минава 2-3 секунди се прави. Али снете ми просто. Ревърнете се бързо. Мога да дам се още на рейса с тази. Поми. Стигаме до трета фаза и умра нещо. Имам Катя бъв. Мерчант, не се чита да ни помагат ми... Бате мерчант, моля те, човек. Да, не си, че нямаме хора тук като дойдат за нашия рън, идват да ни помагат, си ще ги тровиш, what the fuck. Той, мен не ме трои, не. Той като ми каже нещо на мен, няма проблеми. Обаче аз като ми каже нещо на мен. Брат, на кой ще те игнава? Просто направи на положението. Сръваме се на играта и просто не гледаме на другите грешки. Не е добре. Движение на метеора, движение. Слушайте боса още. Боса, движение, движение. Рип. Бите големи. Може да фокусвате големия. Дома сме мъртви като цел, но... Аз в третата фаза ще комбат рест. Влезе боса. Бийте адовете, бийте адовете. Да, от другата страна, от другата страна. Фокус боса. Бийте ада.
Не чиф бягам, ще към бъща, една ще ги издем адовете. Диспел, чиф, диспел, чиф. Дайте ми селфейшн. Ръп. О, здесь его. Окс, баса имаме 10 секунди, 3%. Абсурд. Много големици са. Пак ли даде големия, впрочем, да? Или? Лайпа това. Стопа, спите, че са големия нещо, не. Няма, не знам, защо не мога да се държа. Смисъл... Да пробвам, не. Ти ще термините да го пробваш. Да, ако тук аз задържа фарт, ти ще дава. Не, не може да е така. Мастер, система врата на малките после. Нямаме мелехист. Shadow, кое е така. Оле, са от двете страните ли ги вадиме тия? Два ли са? Едва, чета аз се зазвам, чакам за стопен. Това е за единия. Име за втори. Ма да го пробвам, да го пим това, да факт, не ще умрем. Не, не може ли някой от хънтарите, а ти е само големи ауто. Е, брат, той ще вземе ауто накрая той. От едните трябва там няколко секунди, 5-6 секунди ли е колко е. I believe I will die. Та ми е тази обърка. 9% си почите. Не бих и лорите да ми го обръщат. Не, няма как да го обръщат. Използваш ли Fairy Fire в началото? Да. Трябва винаги да си го... Значи аз го цъкам винаги, паза си го за големия. Смисъл, като дойде големия, си го паза Fairy Fire. И като се махнат малките от мене, на втория път като дойде, ползвам Берсека. Което ми прави мала да бие по мултитаргет. И бия. Ето фулър бъв. Афка са двамата. Добре, това е направил 35к последния път, ама първият път направи 50к, той има възможност да критне. Не само съветвам хората, които са с Goblin Gnomish Engineering да се сменят на Goblin. Това буквално никога. Се разделим на групи и ги пускаме, ти ще се изпаряват, разбираш ли, за секунда. Катя, кое ще им прави стабилите после? Сега от гилда ще има. Не, ви тук за дома души не е проблем за Data Hunter да си държат там, което им трябва, ама... Но лайпа ме, почти си изпил бутилката. Пиеш, бе. Пиеш на всеки лайп ли? Или на кой рейд да го направиш това? Но бе, е сега следващия. Във Vindication да се съмняваш. Това на Джаракс. На Джаракс. Който вземе агрот. Е, чакай вече, импенития First Strike Trend. Ние поисме лайпа на Джаракс тогаца.
Кога бе? Не знам, веднъж направихме три лайпа подред. Аз не съм бил. А, да, аз тогава ме не имаш. Втория път беше това. Да дойде тогава. Дайте бъфове на кровара. Аз помня още в началото, тръгнах да правя тогава 10 и беше и Радо. И на първите босове излязоха и тримата. В смисъл още не бяхме били първия бос, издаваха червите и после излезе яците. Ева. Ако иска ли да звъна на Ивари? Тук съм, бе. Какво правиш? Как си? Чудта, чакай, бе. Ами нямаше ми звъна. Пускам GBM по хора. Я ме ръпусмете на сакът бърт. Мерси. Федбири, могуш ли? Бачи диско поп отваря с пета френшта с направо. Не ми, да не умреш, няма как го ползвам. Не, това е хубаво. О, стана го бързо отворя врата. Първо цвет за метеор. Движение. Добре, смените на големия. Големия. Дайте ми Salvation. Навари дай Salvation на Ивори. Не, чифтина ще ми вземе Халил. Можо. Дайте на Можо. Лил, дай Salvation на Можо. Другата страна всички. Боса, фокус. Леко за горто. Добре, дайте боса. Има едно малко в мене, сами го теле. Дайте големия, фокус големия, всички големия. Рейнджовете големия, преди да влезем, не влизайте. Ама, също ще влезем на кътър, така май. Няма да влезем на кътър, добре, Телен, значи дай сега кафе на Телен, Телен, влезе. Чайте, не съм раз... Чакай ли умери това за последно, чакай ли сега кафе са, да знаеш как подира вътре. Те ми го дай като казвам. Нещо е вари по няма спаси. Кой е спасил? Не лайпнахме.
Това не умряхме. Репер. Чакайте, чакайте, какво става така? Не, големия идва в мен. Чакай, той пускай се спавна, той нали беше мъртъв? Кой бе? Големия. Никога не е бил мъртъв, нали? Никога не е бил мъртъв. Не бе, не бе, убихте го, я също трябва да влизам. Абе, аз да си вляза с двама хилари вътре, дори да си това да се нагласа бос, че после катера не знам как ще дойде спрямо бос. Добре, не е проблем. Влез с направо с 3 хилара може да влезеш. Да, си се то ви достанете с това, да не станат такива фалове. Добре, искай Salvation, Sacrifice от Crow тогава. Ми... Да, ма те ми даваха Sacrifice и ти каза да не би за мен. И влязох и после чаках втори, защото я свърши. Тена ти дай почти съм в мен. Да. Крис, както все окей, ни пушваме боска по фокуса на мадвете. Ама не трябва да има трети метал. Аз знам, че не трябва да има ядове. Путахме фаза 2-3 секунди след мадовете, като умряха това. Не бяха 2-3, но 5 поне. Не е проблем, принцип, боса се стои в шадо, но също таймер на катъра се върви, но имаме много достатъчно време да се позиционираме. Аз ползваме Бодлъс от началото. Не, Бодлъс няма да ползвате в нито един от двата реалма, докато не се каже. Бодлъс не се ползва след първия катър. О, чакайте, аз се репея. Сега бе, ако имам, че ми вземе поестим. Де ще пътувам. Дайте фулър, махнал от Габро, да тъщи. Право сигурно е спял да репея. На Кюрбанк. Не бе, ти губ, моля, как ти бе. Дайте призба. Метеор, движение. Айвори, бий по големия яд. Бий ти по големия яд. Шакайте да вземе агро. Ресто, смените на големия яд. Смените фаз. Айвори, бий по големия яд. Ставете после. Репортер, сни фаз. Репортер сни фаз, да. Айде, че е псидиен, добре се пушвай. Големия яд трябва да умре, добре. Пушвайте боса. Репорт? Сни фаз, плиз. Движение, всички движение. Е, по друга страна трябваше. Ще. Махнете се от огъня. Добре. Ебе тази. Това се как ми ме заби тук, що... Добре, дайте по големия яд, ставете боса, големия яд. Чифтина ще ми вземе агро, Че ще прибиш бос. Дайте големия яд. Пушнете боса във фаза, 5-1% за боса, 1% за боса. Добре, дайте боса, дайте адовете първо. Аз виждам вътре, дайте ми всякакъв. Кров влизай. Забива ми, не му образа. Падам,
Кро, влезай, Кро на рамка. Не бе, брат, ми ми заби. Тя е ресна играта, what the fuck? Дай се адреса, ще пратя на софта. Телен, дай си адрес. Кро, и си сейчас там бъл. Не, особо зато. На окей се стана. А, ресна, бе, каквито спелахте до мене. Аз ще кажа като влязе, чакай да кажа. Оха, този брат. Брата на мечката. Рес, мисли. А ти нали беше още с хубав аптоп, как ще ти забива? Скезна ме, брат. Играта е тъпа. Лошо скрипната е. А, да. Знах ти, че ли стал за мунда? Ще е сърна екрана, наистина. Само от време на време. До сега нямах никакви лагови точно на този пул, втория метор на там почина ми забил супер много. На най-хубавия ни пул точно. Брат, да, брат, сега да го натиснам, аз бях на картини и си се бях като на едно FPS на... Нищо. Ай, на здраве. Тук като има този голем, аз съм се бати на претината да кърчат. Ешто, червен, че толкова много пулове, дидо май, утре няма да има глава. Това глава е, аз никога нямам махмуро. Телен, когато пушнем фаза, заедно с Coral Report и Цуки влизате направо директно вътре, няма да чакате GPS. Ебе да, аз нямаше да ще чакам, ама просто ми заби. Дайте репъв и да направим още един пул. Това трябва да откъдим. Може мечка там. Дайте клип, да, самали. Чакайте малко, няма мама. Чакай. Аре, загрейте. Аз съм правил рейджи сега. Но ще само може без тел. Ще прокнем тринките и... И кога? Ще по-обре, тъмън задовете, като дойде да ги имат. Да, бе, резто обърни ги те ядове, ще насъмзваме, брат. Аре, ще се обърнах сама. Нищо, Кате. Обръщалка. Еми, не се обръщ. А, не. Нещо бях шоквейвнат. Ай, някой да играе Марине, това е добре срок. Чира ме, бе. Ето с Мърчанта. Мърчанта, а то с Нуб. Еха, този да. Култа е мер. Ръснете това. Ръснете кос, дайте и някаква риба. А то има риба. Да, нервей направо. Дай това не мога да дам. Ресто, дай после, когато влезем във фаза, дай нервейт на тук, преди да влезем във фаза. Ами, добре. И той държи големия малко филм. Давай, ако умре лата, тогава му даш. Не можеш, не можеш, това е. Елен, преди следващо не искаш сакрафайс. Тебе да ведете ми дават, тежи да не искам. Шест, не го предполагайте да е. Всичко няма, поставям на два кулдауна.
Не сте лариера. Движение, движение, движение. Прекответе са свините на големия. Добре, свините на големия, свините на големия. Бяга така си. Големия хора. Не мога вида агрото ми бъдни така. Добре, боса, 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 боса. Чи внимай да набършиш ти агро. Аура мастерния фар, който е, никой не е с фар аура. Добре, чувайте боса лекичко. Чувайте боса лекичко. Добре, рейнджовете обърнете на големия ад. Милетца, пушвайте боса, пушвайте боса, пушвайте боса. 5 секунди. Пушвайте боса. Дайте ми сакрифайс, направо влизам нещо. Давам. Добре, убийте последния, чакайте телен да влезе. Влезе ли? Влязах с този път. Всичко от дясната страна на боса, от дясната страна на боса. На задния крак се стакваме. Лил, приготвя се за Freedom. Изчакай с Freedom, не го дай веднага. Не ми давай на мене. Приготвя се с Cutter, 5 секунди. Пъкнете са хул зад кръка, мърдаме, мърдаме, спрете да кастате. Телен, what the fuck? Ема, ще ви прережа така. Ама Катър е много зле, брат. Трябваше го завърши. Брат, аз като... Ема, не че за мен си ми дойде идеално. Не, не, не че дойде идеално, че не гледай себе си, гледай си рейда. Като цяло този Катър, който е орба, който ти идва от лявата страна, трябва да е максимално близо до тебе. А не максимално близо до рейда. Той от лявата? Да, този, който ти е отляво, винаги трябва да максимално този ясно имаш пред. Не, не, този отляво, който ти е. Къде ще отиди към рейда, точка? Да, този, който идва към рейда, трябва да е максимално близо до тебе. Той като цяло няма да как да те прережа, нали, ако не влезеш вътре в него. Винаги се вбути по този орб, където е най-вляво. Да, защото аз как си бех да стана и реално си... Ама нас наудари първо, че от няколко човека директно да умряха от Катър, второ, че когато се опитахме да завъртим, поне аз бях ударен от пашката. Без значение дали ползвате нитро бутуши или не, давайте си хан до Freedom, защото си прецаквате после ордера или не знаете кой е. Може да дадете просто двамата заедно хан до Freedom, което не е файда. Просто си дайте хан до Freedom, задължително е. Дай ми 3 секунди, плиз, само да сме лево да идвам. Да кажа само, че фласките изтичат на тези, които са пили от началото. Алекс, какъв е токсик? Радваме го към игнор листа. Вече няма токси, токси, токси. Нокия е токсичен. Не, ти що си пуснал стримка, ти са бил играта. Тук ми някакво удивително има на него. Не бъзик, точко, what the fuck. Скоро е всичко. Ако някой иска да гледам, мога да му пусна само. Не, сега не ми заби като цяло. Не, заби ми като бразър, ама... Да, бе, то не е бъде. Ръката е с компа на водно охлаждане, Ниагара. Да ти държа не е топлото, това е проблем. То трябва да е топло. Черните са по-топли. Така съм чул.
Ще го се проверя. Тук съм. О, че е тук. Бърка, че съм. Не припълвай, плиз. 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1, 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 Ооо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 оМърдаме ли се назад малко? За това знах се. Хора, на ръките си няма никаква мала и няма какво се заредо. Хора, що не мръднахте на метеора? Лайп. Лайпе, що не мръднахте на метеора? Нищо, че беше там забит. Лайпете, лайпете. И стойте винаги на Макс Мелеринч. Кой стоеше там отдолу? Тръжте си Ринч, хора. Метеора трябва да пада винаги горе-долу. Да не пада под боса никога. Лайпаме за глупости. Когато дъбълна тайвара пише една секунда, приемайте го, че пише 2 секунди. Този моб не е готен. Също го изкарам, ама. Чай. Сега ще го изкарам и бот ще пълна обаче с него, най-вероятно. Не, не, не. Аз ще го взема от тебе по големия моб. Не, по бот. Трябва ми как станеш на по-ран по-ренч от бос. Има човек, който иска да тук, защото гледам, че има външни стрим, ще пусна. Някой друг е пуснал стрим, да гледа. Като види скелетите, ти затвори стрима. Не. Е, тук е най-много лъчка са умирали. Не, от другата няма. Има принцип, дремедж бъв може да дадете. Бомбати с пелница, изпълнете бомбата. От другата страна, от другата страна. А някой знае Fire Aura? Взимам. О, бието големия. Давайте по-големия, обръщайте. Ой, се бомба. Ето си изними концентрейшн на врата сам, се чарах с фаер. Или чарах да ти освободи, за да имат спеш от тако. Почвайте боса. Зими и фаер, не. Метеор. Жени. Той ще хвърх метеор.
Продължавайте по боса. Рейнджовете, по някое време ще спрем по боса. Продължим по големия. Давайте още по боса, още 1%. Добре, рейнджовете, обърнете по големия. Обърнете по големия. 10 секунди за фаза, запушвайте фаза. Добре, идеално се получава. Да, да. Да, влезе, да. Да, да, влезе, че да не се влезе всички. Така, търши се, да. От дясната страна. Стоим на максимум рейдж от боса. Не стоим вътре в боса. Търт всички на максимум меле рейдж стоите от боса. Stand of freedom на фаз. Лил. Аз съм рях. Добре, на катера. Добре, добре, толкова. Движение на катера. Сори, просто не сигурен, късих прия път. Дома, добре беше. Това е идеален катер. Добре, продължайте DPS-а по бота. Налари е мъртва, няма как да даде фридъм, само да кажа. На кубо, да. Ресто, ресни, Налари. Нямам бота. На Цуки трябваше, кювайте теле. Трябва да си пиете търгите. Катър. Движение, много гаден. Нега? Добре. Да, тя хорба. Движение. Не съм гушнал десния катър буквално в момента. Добре. Пригответе се за консъмшън. Лил, имаш ли Hand of Freedom? Не. Кроу, дай Hand of Freedom на фаз. Пригответе се за катър. Катър, так на крака. Добре, движение. Идеален е. Движение. Добре. Пушвайте фаза. Да, алю, дай Hand of Freedom. Оле, некой ме парира. Пушвайте фаза. А тия тренцове ги махнете, моля. Да, кой ги пускате тренцове? Фаз би не ги пускай. Спрете демеджа. Оле, тренцовете ме убиха. Да, кой ги пускате тренцове? Не трябва да ги пускате. Красив маршот. Тренд, какво е другото? Тут. Хун. Да, дъка песе! Не, това е лок. Дуд съм. Когато всички, които имат петове, когато боса почва да се върти, искам да ги пускате на пасив. И когато вече боса спре да се върти, тогава може да пускате петовете, защото ще бият в гърба. Значи, от какво умря? От сакрафайс? Да. Ако чего ти не давай, защото много 10 имаш. Освен ако искаш, можеш да ползваш куда, но няма съм с сакрафайс. Това ми дава сакрафайс с балон. Просто да му дава PS, не сакрафайс. PS дава в началото на рест. Не зарезвам. Ми дайте сак на рест, той не умре. Да, може попа да му дава, да. Повярно, 5 спрещам. Размените ги просто. Той си ми го дава на кулдан между другото. Така файт. В началото Лил отвори файта с Hand of Sacrifice на Ресто. Си вържано ще даде къд влизаш. Ти вържах ми каза да не влизам веднага. Да изчакаш. На мен Цуки едно ми казва, той ще казва друго. Ти си това ретарда. Бе, аз ще те видя, защото после не може да си нагласа катера, ме ми забина първият път, като бразя. Е хубаво да влизате веднага, като цял ти като с хилър, ти мисля, че не е проблем. Да, тук си са не гаден катер, дето го направихме и просто пак заби, защото още стримват и... Но бар? Да. Никой не иска да так гледа. Телен, слушай сега, какво ще имате да направим, аз отпора в това. Телен, като влезеш вътре във фазата, гледай да го размърдаш малко, колкото да не се спаунваме върху него, за да не наклива. Това ще го направим, а... Не, обичам го. Много ми се насмете и позишнинга на боса. Телен, слушай сега, какво ще направим? Аз ще го направим, ще я зареда на втория монитор. И ще ти дам с Team Viewer, а влезе да ти тъкаш на нея. Дайте пък, бе. Искам ти бием по... Не, тук като не си беше окей са? Ще си питам го завъртя хубаво.
Да, добре, да. Добре бяхме, не трябва да умрем. Ние ги накарахме и кой се движи напред катер до екрана. Ето я видим трета, какво ще направим, че стана DMZ. Бъдете фаза ми притеснително, да стане никога не съм бил там. Това, що ти бил? Кой е по-сложен за работа? В трета фаза е rinse and repeat на всичко, което правите другите две фази. Чуя напреднахме. Значи точно хистерията или на първия wave of ад, а на кръпта даш. Окей. Се първия път давах на тебе, сега ще кой би повече на ад. Ама, ако е на мен, трябва да е сега на първия wave. Ако е на кръп, трябва да е на втория. Да, е подивно на първия wave просто. Извинете. Окей. Продължавайте лекичко по после, чакайте рез да се вземя да... Мога бият. Добре, обръщайте на ада на резто. А, таунт ничи не виждаме агро, рез. Не, таунт ма. А, окей. Големи агро, добре, продължавайте по боса. Пошвайте боса, пошвайте боса. Добре, продължайте по боса ренджовете, ще направим същата схема, ще спрем по някое време по боса. Още 1% и ренджовете по големия, дайте големия от ренджовете. Клибайте боса междувременно. Големият трябва да умре бързо, давайте големият. Дай ми сакш фест, нати. Пошвайте боса сега. Нали не беше? Убийте адовете преди да влезем всички, които сме тук. Кала, влезе ли? Да. А, ще ще падаш като влезеш. Преди да влезам. Дясната страна, задния крак. Сега не знам как ще дъш тук. А, Лил, там до Freedom се прикосвязеш. На Пупинка. Дай му сега. Пригответе се за Катър. Мрънете. Трябваше на... На тях малко трябваше, смисъл, не разбирате торговете. О, мога да мина... О май гъ, ако си бах до стената и катъра ни тъкъсва. Той ще пък май вече. Минах за торба. Както го завъртам, но не знам как да го настроя, за да дойде без да го движа. Просто го мръдни две крачки вляво. Е, аз го мръднах две крачки вляво и пак би кливаше. Значи, аз всеки път го движа две... Е, сега ги направих още 6 и... Боса вече няма как да го наместя на перфектно. На колко беше минали опит като лайча в мен? 50%. Колко? 50? Да. Окей. А то първи път, какво кривна ли някой бос отпреда? Или? Когато Нати и Белжан, мисля, че като умреха, по-соки и хивна и хивна. А ти да го кажа на Нати, да се разбей всяка фест, нали ги размени да се дава пенс, прешам? Не. Да, той Белжанов ти дава пенс. Ех, нищо да има. Като цяло аз като вляза и като... Цялата схема беше Нати да не умра. Добре, добре. И цялата ми идея, че като вляза и пирома кътъри са ми тези две дървета и аз се движа и така и отивам по средата на тях и ходя още две крачки с тях. И то босса е реално как е от тука, е на как гледа как сме и котката си завъртана е така да гледа. И не знам как ги кривна, аз всеки път го правят. Сто път обаче направих една много дълга схема и така се завъртех. Половината зала обиколих. Не знам как го правя, да, ако заобиколи половината зала, не знам как си го нагласах. Ще ми трябва няколко опита, за да видя как. Дайте, ще е по ръба. Шакът е също Вължан да бъде за ръба. Чувам Дурджан. Престаняш по ръба. Дай ми трейд. Катя, а имам 2 минути е Катя Бъв. Добре, окей. Ще ми дадеш по-дълна на сайта. Ще дам.
Движение, движение, хора. 0.3. Пушвайте, пушвайте после лекочко. Давайте по-големия. Добре, може да обърнете вече. Дайте се увеща на мерчаната, начи. Давайте Келиан. Движение, движение. Пушвайте боса, пушвайте боса. Давайте по боса 3% още. Добре, рейнджите... Ебера върнате, да. Да. Бивайте големия, пушвайте боса, пушвайте боса във фаза. 1% за боса, 5 секунди. Убийте адовете, убийте адовете. Идеално, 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 идеално. Видите ли? Да. Да, влязох. Е, как би го завърта? Няма как го завърта. Ама, ти го въртя, ще пърдаме. Човек, няма... Как и да го завърта, винаги ще би... Не бе, спокойно, просто... Видите с орбовете зад вас, да. Орба, който е зад вас, не ги гледате. След консъмпшена има 5 секунди и кътър. Е, сега ще има кътър, почвам да го въртя. По-рано фридъм ли? Въртете се, въртете се. От по-рано. Въртете се, въртете се. Айме фейл. Супер. Бере така, да, продължавайте с DPS-а, не умирайте. Лю, майдите се на следващия хан, да придам. Кътър, движете. Кътър, движете. Мърдите, мърдите, мърдите. Дайте ми хан, да придам. Бел. Добре. Пушвайте, пушвайте. Дръпнете хану на това на мърчанта. Тендор, дай ма на хим. Тя ще има кътър... Движение, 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 движение. Добре, добре, перфектен. Добре, добре. Перфектен е. Изкарайте. Не, пушвайте, пушвайте. Пушвайте фаза. Рейнджовете, излизаме ресто, ползвай кулдаун. Да, ползвал съм. Май ще има кътър, не знам всичко от тяната страна. Добре, хилвайте ресто, хилвайте ресто. Хилвайте ресто. Движение вътре. Давайте си хан до фридама. Приготвяме се за метеор. Тук вече не игнорираме метеора, не игнорираме големия, а директно го фокусираме. Бягайте от другата страна, от другата страна. МЧ-тата си давайте. Дайте ми стакфест. Хубайте ресто, хубайте ресто. Дайте си МЧ-тата, изчакайте. МЧ. Изчакайте сада. Де сте ада. Хора ни, изчаквате се до сад, изчакайте. Кроу, умираш. Бъбъл. Добре, убивайте, убивайте големият. Кой фокус големият? Фокус големият, сивайте малките. Кроу е мъртъв, да знаете. Трябва ресто. Умрахме от адовете. Хора, не изчаквате изобщо ресто да отиде с пини, гледат, че къде отива големия аз. Изчакайте ресто, 5 секунди му трябва да вземе агро. Бийте си по боса през останалото време. Ще има кътър, бе, едно... Може да го стопнете, но не го бийте, не му слагайте шаро ботове.
Ебър, стой за още един трай, можеш ли? Добре, но аз още един гълъч, тя с лева не сте. Трете и Shadow. Не, да, като умря на Fire. А, така ли? Fire, ти си напалят... Ти каза, аз се умрях, аз не знаех, че... Не умряхме. Добре. Само Крис умря. Още малко да го изшвай. Само трябва да изчистим сега всички тя, добре. О, но! He's killing me. Хелп. Моето начин, добре. Чакам Едидо да влезе да ги дръпне. Кой? А, че са там малките. Те чакат на вратата. На вратата чакат. Няма нищо. А, няма ги. Изчакай ето са да дърат всички. Кой? Като цяло трета фаза, трета фаза в Shadow са и Хатом, Чи, Лил, Кача, Телен и Soul Merchant. И Пупинка. Пупинка е в Fire. Беше в Shadow. Беше в... Да, Пупи стои в Fire. Така за първа група и Варчанта. Да, и аз очаквам някой от първа група да маркира, но в същото време търся Пупинка. Мерчант е само е в четвърта група. Да, да, аз за него знам, той ми е на фокус по принцип. Ева. Специално отношение. Това е картона. Кина. Добре се справим с всяка цяло, като процент пак е нещо. Малко трябва да по... Да, малко трябва да просто да... Поишлайфаме нещата. В Shadow никога не спирате демиджа. Дори okay. Да са 50%, 50% съм нямам да станете, но не спирате демиджа. Чакат само чифа, даваме фул ребъв. Нооо... Че, ще правим този деца? Да, бе, този за половин час. Да, за половин час може да го направим, ако... Найс. Това е как да чуя. Че е да пия, че забрех. Днеска Крип каза някакви прогнози там за... Dead Choice и Solis. Някакви такива неща. STS-и. Това е STS-а. И да, но няма как да го пропуснем това. Ще изчакаме Фаси Пупинка само да се върнат от лицето и почваме. Учета, надявам се да ви трябва шаманския клан на херойки, защото... Стига, бе, брат! Само това ще е от тази нататък. Черната ти уста. Ой, е. Вчера само заради само заради това не падна танкерския мейс нощи, защото дидо го нямаше да го каже. Дидо го нямаше да каже... Да и сега ще падне танкерския мейс. Това е нещо интернета ви не е бавен. Шаманския клан на никой не му трябва. Пускам 20 секунден пул. Ай, бутаме го, сега е шамански клан. Който мре е педал. Питам на Крип да вярвам. Прогнозата ми е по-лото. Сори, диди. Обичам, че шамански клан да падне. Добре. Не е проблем, е. Той си на Макс Мели рейндж, не се забивайте под боса. Крис, върта си боса, както аз излам, защото брат ти иначе не мога да се направя катара. Добре, просто гледа да си го нагласиш веднъж, ще знаеш горе долу как да... Да, защото ти сега цикъм е псува за тия, откакто почина го мъча го врата, нищо не е поправа. Движение. Добре, чакайте средство да се вземе агрото. Бийте си по боса спокойно. Давайте. Бийте. Давайте по голямото, давайте по инфърното. Дайте Salvation, нати Salvation на Ресто, на Soul Merchant, sorry. Чифа с садовете му дари към бърча, може. Верни се, не така. Добре, има нитро. Не така, чиф, не прави да ги. Убийте големия, убийте големия. Ресни те. Умря, давай за ресни. Ресвам чиф аз. Ребафнете чифа бързо, ребафнете го, дайте му всички бъфове.
От другата страна, от другата страна. Движение от огъня, мръднете се от огъня, мръднете се от огъня. Можеш да видите огъня преди да се е появил дори преди под краката ви. Бивайте големият. Фокуснете боса, фокуснете боса, всъщност, фокуснете боса. Репорт, ресни бомбата. Фатби, ресни бомбата, фокуснете боса. Пуш фаза, пуш фаза. 5 секунди, 5 секунди. Добре, убийте големият, убийте големият, телен влизай с хиларите. Телен вътре вече, може да влизате. Репат би ресни... Добре. Аз ще го рекам, аз ще ресна бомбата, ресна му. О, не, ще ме брат, не. Пригответе се за Hand of Freedom, левите си човека. Слагайте ми се на мъжко. Добре, ати си човек, Hand of Freedom на Велжанов сега. Движиме се, движиме се. Движете, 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 не чакайте. Добре, добре. Перфектен е. Само човека Рип. Упс. Как умряхте? Трима човека. Трима човека. Бота го отпадане. Четири човека са мъртви. Да, от какво умряхте? А, от постата факт. Постата скляхме да бяхме точно с него. Да, къй... Добре. Пътър, движение. Значи, крол, дай се с Hand of Freedom, съм чул. Движение. Добре, Катара, добре. Майко му де... Нуп. Нуп ги от мастър. О, о, хрип. Ама, боже, ланки. Ачко умря? Ало, Фрида! Оле, Талан, ще отвали толкова яко? Не, брат. Не, дай си правим нормално и... И да видим какво ще има. Шамански клан. Дидо, колко процента даваш, че бъде шамански клан? Много е дропил напоследък, трябва да е с тия 100 път някак. Три шамански клан, ако паднат. Не, не, ще е с тия. Аз го надушвам, разбираш. Това е, защото се помъчихме тук, дадахме жертва приношение, виж колко тела. И сега ще дропне FPS. Има някакъв прогрес, но можеш да го... Можеш да го пътим това, бас някой знае... Аз трябва да свикам. Можем, да. Просто трябва да научим... Не бе, добре. Точно един лош катар сме имали, не е проблем. А, бе. На предния много трябваше си дне, а това по-предния трябваше много се движите. Абе, ние сме в първа фаза. Това трябва малко втора фаза. Е, това е малко сега рандъм, някак да знаеш. Има по-добре как. По-добре да се движим, отколкото да накътни. А, има как. Плюс сега си на стена е бак чувството. Вадиш калкулатора. Не бе, не бе, то има как просто като влезеш, позиционираш си на двете рамене катерите и ходиш две три крачки с тех и то се оправя. Ама проблема е, че като вляза по някой просто... Дидо, ти нямаш ли STS, бе? Да, си имам байер. То... Баляра не ме е дропвал никога, момчета. Георги ме го взе. Два пъти ти го взе на всичкото отгоре и единия път. Значи, веднъж го взе, крашва. Няма го в турбата. Втори път... Влиза и го взима веднага след това дебе лакера. А го фарма, значи дропва веднъж, взима го станка. Дропва втори път, взима го някакъв рандъм. Дропва трети път, пак го взимат. А, такова, па да му дам на мен да ми го изфарм. Искаш? Направо STS е всяка троп, ние един е за тия. Ай, обещам. Не съм ял. А, аз съм, бе, добре. А, то е нормал, бе, какво правя? Нубове. Не, като сега 35% имаме прогреса, само трябва да си по-обръкнеш катерите. Трябва да изчистим малко файтовете и да подсвикнем с трета фаза, защото е малко прът, така.
Ма такова бе. Няма голямо лайче. Аз го теб. Много бързо влезе, мадафак. Дайте от дясната страна. Да се знаем. Да цикнем малко с писателя. Той да на дясния. Дясния? Дясния. Как ще става? От дясната страна, как ще ви го държа катера? Правилно. А правиш този, който идва към нас, да е от твоята лява страна. От моята лава? Да. Това е добре, да. Това е тенкно. Да, и прави за мене. Трябва ще се мръдна повече. Anti-Magic Shell, във всеки случай на първия и си готов. Ай, беше добре. Не, това би. Поддържа не мине бит демидж, естествено го мема. Естествено, не съм мек. Добър въпрос. Изставя, че си вече ви опушнахме фаза. Ало, това даже не го бей тел. Ще се дешава, да? Не. Нормално. Виж ми се ба, миш. Моли някой да ме ги стел, не, примерно. Моли ще ги един... стел, а? Примерно. Еее, с другом си. Хора... А, е стига, бе. За да западне е стия, трябва преди умре босса да вземе жертвата за решение. Кой да си жертва? Дидо? Ти си до чой за мана? Само един, само един. Аре, ти бе. Те прави глупи. Не, не, един. Ваше маска. Какво стана? Гайз. Какво правим, бе? Лепнахме, не. Не. Не, ама... Да я се замля. Да я се замля. Не знам как го отседа, честно. Остана? Бях 2%. Бях 2%. Значи колко време. Че аз се в момента се разсеявам. Добре, че нямам мелета в фаер. Що? Не искаш да знаеш по-отвън. Това е Даша стои тук и вижда. Да, има едно мелета. Крив седи и гледа само. А не, бие бе. Стига му рейнче. Добре, не го колнахме, момчета. Това бяха бъдмишля за танк хиви. Значи на минус сме ни чамански лани тести ес. Е, това вече е истински траш лук. Аз как той трябва да даде жертва. Чуваме ли къде трябва? На хубавия рейд, че това е много напряга. Апокалипса. Де сме го има? Никой ли не иска апокалипс? Надолу са да го вземе някой. Той няма никой. Никой не ще. Поран, лепнете рейда. Може да направим тогаца от вас? Или нямате време?
Да, викни го. Дайте всички към тогата. Тогата. Не е хероик. Трябва да го направиш хероик, тогава влязам, но. Правильно. Това не е като го си интересно. Great progress, Lamao. Съзнах, че ми трябва бола. От това цели? О май гад. Да, я замете Мартин. Ако трябваше излез. Не проблем, спокой. Що се пуснах до Даларан да лета, бе? Това тук трябва да се пуска на там, къде е това? Не съм поглъщал сметката за телефона. Йо, човек. Виждам и за такова, че не. Здравейте. То става лесно, там трябва да цъкна плати. То ще идва ли се да хилваш с други, да трябва ли ти нещото? Или да... не знам, това ще е? Добре, не? Трябва солис! Платих си. Кой го пусна това, бе, хора? What the fuck, кой трова? Кой е пуснал? Аз след още. Ще ти е топита. What the fuck, бе, хора? Кой е този трова мръсен? Не знам, аз дори не съм там. Излез от инстанцията. То, айде, ресетнем. Те наши обидим за малко кафе, ма... О, той е хубав малко. Не няма да взе никой. Стъкът ми дихатка. Той е супер грозен. Как ще е същия един коне с знаме, бе? Знаме, супер грозен е. Ма е... Ма десятка е... Десятката е грозен вълк. Коня по-ста. По-голям е. По-обе, мисля. Голямото е хубаво, нали така, Кате? Тво? Може. Ако пъкна хилър, трябва да... Чакай малко. Не е файда да пъкам и хилър. Кажи три бит за вид шамани го даваш на шамана. Не ме съм бит отрецен. То се ръгва. После го и тук амалеца. Моля ти се, после. После го дава, да. Той е джоб. Мале. Мале, направо го закачи, моля ти се. Чекай, после.
10 от 10, разбира се, най-добрия мим за годината. Ето, ето, просто мим. Виж, заглава, ето, Watch Bulgarian Kids Getting Raped by Pinky Dildo Dragon Heavy. Много добре. Ма 3 милиона вирус. Минус 2 килона. Я им пратете линк да го вида. Да ви ще фана вируси. Ще фаниш само хиф.